Разследването на военните прокурори и полицаи установило, че от декември 2023 до 9 февруари тази година системно военнослужещ от Шумен е предоставял помещения под наем за нелегален публичен дом. По информация на телевизия Шумен, имотът се намира на улица Съединение в близост до Куршун Чешма. Военният е служител на формирование 54060. Служители на българската армия са и други членове на неговото семейство. При проведените на адреса няколко претърсвания са били иззети доказателства, обосновали обвинението на извършителя.